споделя няколко неща, но първо ще дам думата на министър Валентин Радев, защото дори и той нямаше мотивация да говори на искания вод, защото просто не представиха нищо, което да може да бъде оборвано с секретните аргументи и факти. Но така се получи, че не ни давате думата да обясним това, което е казано. Аз даже питах ръководството, но ми отказаха да пусна видео с госпожа Нинова, какво може на трибуната да се помни на тези 6000 полицаи, които са назначени и трябва да бъдат назначени според нея. Това е дълго на наше обясни сега, но казах, не можеш да пуснете, ми ще ми прекъсна, както прекъсна мене. Аз съм се подготвил с много други графики и някой тях ще покажа. Защото тези мотиви са пълни с популизъм. Тук няма нищо навременно, нищо състоятелно или ако има нещо да не съм крайен, защото внимавам и аз и търся там нещо, което ще помогне на моята работа, колегите си ми се влежаха, Син Каракачанов и другите, да чуем нещо, което да се поправим. Но много от нещата са просто популизъм. И аз се изкушавам, когато ви слушам, очаква да това, където сега имам, да не успея за едно кратко време да ви кажа някакви важни неща. Първото за битовата престъпност. Тази мантра, че битовата престъпност нарасна, че има знакови убийства, че усещането било такова, всичко това трябва да кажем откъде го знаете, как го разбрахте, кой написа тези мотиви. Единственият начин да кажеш дали сега е по-голяма битовата престъпност, е потенциалната известна, е да я сравниш с някакви периоди напред, назад, напред, не може назад, или с нещо, което се случва около нас, с съседни държави. Как така тя разбра, че битовата престъпност се увеличила? Аз имам графики, кръвограми съм се изрисувал тук на всичките, които показвам, че това не е вярно. Тенденции не само, когато ние сме били на власт миналата година, тази година, двата периода, последната година, от май и май и предишния период. Това не е достатъчно дори. Аз това съм направил. Но съм направил друго, което според мен е много по-важно. 10 годишен период. За 10 години какво се случва? Ето и много време. Какви са убийствата? Тази първата предполагам, че са престъпност. Престъпност. Виждате как пада престъпност. Тя не се увеличава до 10-та. Тук виждате годината, 10 години, до 18-та. До 17-та е написано. От това разкривено става. Всичко това го имам в таблограми. На нея ще го покажа. За грабежите. Виждате също как пада грабежите. Това са последните години 3. Кражбите. Виждате как падат за 10 годишен период. Не искам да ви посочвам кога те са били на вас, какво се случва. Четете тук, че не го виждам по-добре. Виждате, ето тези графики. Те са били на вас. Тук, ето сега ние сме тук. Дори това никой ни го е дал на нея. Но това са таблограми, които може би така как го обяснявам по-добре. Да кажа нещо за тези прословути, защото има навсякъде всички говорите по телевизии. 6000 полицаи трябва да бъдат назначени. Госпожа Нинова е тежко подведена от нейните експерти. Аз там между другото виждам такива от те. Мене го обвинявам, че не съм експерт. И ще го обясня сега внимателно. Тя наверно слуша, ако не, поне не ни такова. Къде е Красиянков, къде са другите разбирачи, не знам. Ние сме казали така. Не по-малко ще назначим, не по-малко от 1000 с полицейски правомощия. На мен е полицай. И ние го направихме друга година. И поддържаме това число. Тук там станат 800, пак 1200, защото напускат хора, но това го поддържаме. Това с полицейски функции. Сега в момента са назначени, в момента числото е закрепено 1700, напуснали за 613, пак над 1000 са. А тя говори за 6000. Къде е грешката? Тези 6000, аз това исках да ползвам даже нините слайди, които там са написани, тя показва програмата. Но те не са разбрали дори изречението. Там пише, че това тези 6000 ще бъдат обучени допълнително полицаи, други полицаи, които не са разследващи. Имаме едни 2000, ГЕРБ го е направил това преди нас първото правителство. Разследващи полицаи, 2000. На тези хора някой трябва да им подава материали годни да работят. Полицаите, които отиват на местопрестъплението, те се разбиращите, знаете, трябва да направят грамотни документи и да вземат веществени доказателства и да ги дадат на тези, които се разследващи. Тези полицаи обаче са всякакви. В смисъл не са компетентни. Не искаме тях да ги обучим. За тези 6000 става дума. И представете си, тези, които са с полицейски функции, са около 30 000 за гръбна фабрика. Как така ще назначим 6 лет? Че ние шофрираме бюджета на държавата, не се говорим бюджета, който е даден на Министерството на вътрешните работи. Това просто не е възможно. Някой трябва да го каже. При 30 000 5 пъти, т.е. една пета да назначиш. Ние с 1000 се бориме и там има детали, които искам да ги кажем на нея. Там става въпрос, ще назначим 1000 такива, които са свободните щатове.